Бе, хора, днеска ще играем Nine Forest. Така, виждаме така да видим. Така, ако чувате тези гласове, те са на моите приятели. Започваме. Така, survival. Това ще слагаме тук, да не ми лечи за нещо. И започваме. Така. О, малко ми е бъгнато. Не знам ясно. Няма нещо. О, хора, бъгнато ми е. О, хора, ако виждате нещо по-добри, кажете ми, защото аз ще играме докато не умра. Може да не е цялото видео, защото иначе трябва да поплащам пари. За да е цялото. Трябва да е макс поне 10 минути. Така. Започваме да спираме дърво. Да сложиме огъня на 100%. Добре, така. Там виждам чест. Отивам да го взема. Честа. Добре, така. Така. От акстейк. Така. От 7 добре, че имам от акс, за да се пазя. И на хора, ако мислите, че се справяме добре, благодаря ви. Ако вие не знаете, че туристите винаги тръгва назад и после не се връща. Защото буквално изчезва. Те отидаха някъде. Айде си вземат пътлите. И така. 100% така. Тръгваме с код акса. Имаме тук, сказка. Там.
и subscribe-нете, ако не сте го направили. Окей. Вие писате ли го някъде? Защото аз не. Аз виждам един тест, който се отворя инфо. Така. Така. О, good arc steak. Good toast. Така, пак отиваме с подсказката. Аз не разбрах. Eat. Hosting chest. Просто аз обичам да отварям честове. Хора. Извинявам се. Сериозно ли? Там има още един чест, само там да няма такива, които ме убиват. Open chest. Така. Take. Определено съм готов да търся детето. Взимам код. Така. Я пак подсказката. Там сме. Добре, вече ще знам. Сериозно. Ами хора. Така, имам good box. Хора, умрахме. И това беше от мен. Чао. Абонирайте се. Лайкнете и чао.